Имаме поръчана лампа с дракон, като тези от Game of Thrones, където дракона бълва огън надолу. Сега трябва да измисля как да я направя. След кратко търсене в интернет виждам, че преобладава един и същи модел на тази лампа. Ето този, например, или този, и то на практика е един и същ, просто цветовете на пламъците са различни. Хубав е, не е лош, но имам някои неща, които искам да подобря. Първото, което е, искам дракона да стане по-голям. И другото, което е, че когато лампата е загасена, това изглежда като от гипс или като нещо, върху което е разлято мляко. Мисля, че измислих как да я направя. Преди време бях правил тази лампа с ракета за малкия. Тук много ми харесва как се получи пушека отдолу на ракетата. И може би ще използвам същата концепция, просто ще сложа дракон отгоре. За лампата с ракетата бях избрал да генерирам пушека и пламъците процедурно. Мисля да използвам същия подход за лампата с дракона. Просто трябва да разчупя малко модела и да събера пламъците отгоре да излизат в една точка. Ето това е резултата, който се получи. На мен ми харесва. За дракона първо започнах да търся референтно изображение. Намерих този дракон тук. Неговата поза ми допада. ChatGPT държеше да му добавя трети крак. След много усилия се получи точно така, както си го представях. Мисля, че вече мога да започна с моделирането. От референтното изображение успях да генерирам що-годе приличен модел. За съжаление имах доста работа, защото самото изображение нямаше достатъчно контраст и трябваше значително да преработя някои детайли, за да се получат точно по начина, по който искам да изглеждат. Но резултатът се получи добре. Точно бях при принтерите, всичко изглежда готово. Сега само остава да го сглобя и да видим какво ще стане. Мисля, че постигнах ефекта да не прилича на гипсова фигура. И аз сега да видим как ще изглежда, като се светне. Благодаря ви, че останахте до края. На клиента много му хареса тази лампа. Поръча си ето тази сега, да видим дали ще мога да я направя.